Здравейте, казвам се Хектор Ариас и в следващото видео ще ви покажа устройство Metatron Hunter. На сайта на производителя можете да видите Metatron Hunter или софтуер MetaHunter. Като отворите линка на производителя ще можете намерете снимка на устройството, те могат да видят куфар и те също могат да видят сензор, който е оформен като слухов апарат. Отиваме до края на уебсайта на производителя и в края на уеб страницата съдържанието на това, което ще получите при закупуването на устройство Metatron Hunter. Това ще получите, когато закупите устройството Metatron Hunter, който идва в алуминиев куфар, кутията, сензора, стъклото на персоначия и тук виждаме две флашки. Сребърната писалка, тази е алуминиева, ако я поставите в порта. USB няма информация. Този аксесуар е като ключ за кола, няма такъв, няма функция. Носят информация. Този аксесуар неговата функция, този аксесуар в тази кутия, неговата функция позволява за да стартира софтуера, а другият, този от източната страна в синьо, идва софтуерът. В някои държави, които поставят повече ограничения върху изпращането на софтуер, няма да получите син цвят пъндрив, защото ще изпратим софтуер като файл за изтегляне. И тук имаме протекторите. Връщайки се към предишната точка, тези две флешки, които имаме тук. Сребърният е като ключ за кола, позволява на софтуера да стартира и сега го имам. Метадром устройство за показване идва и аз се местя от куфара, за да покажа какво ще получите. Днес ми зададе един от въпросите от Италия, показах му сайта и му показах конкретно това изображение и защото ме попита дали съм купил устройството, което получих, което е какво. Които ще получите. За да няма съмнение, сега ще покажа това, онова. Имаме тук. Ще покажа всичко това, но наживо, директно, ще го покажа, за да можете. Вижте какво ще получат, когато закупят устройството. Тук имаме кутията. Вътре в кутията идва куфарът, така че първата препоръка. Не изхвърляйте тази кутия, пазете я, защото ако ви предстои пътуване, тя е важна за защитата на устройство, запазете го и го наименувайте, Metatron напишете Metatron, но трябва запазете кутията. По всяко време, например ако ще посетите член на семейството за терапия. Член на семейството ще пътува извън страната, каквато и да е ситуацията, вместо да гледа куфара. Този аксесуар има въздух, има малки топчета като въздушни балони, това също трябва. Дръжте го в куфара си, не го изхвърляйте в кошчето, това е много важно. Те ще пътуват със самолет от една страна в друга на почивка със семейството си, например, и искат. Носете устройството за лечение. Тогава те поставят, служат за защита срещу до удари, падания, това е омекотяване. Продължаваме напред, тогава продължаваме напред. Тук имаме
Винаги се уверявайте, че е обърнат нагоре, защото вижте куфара, тук е капакът. Не го отваряйте наопаки, внимавайте, така е на вкус. Отворете куфара и ще покажа всеки от елементите. Първо. Метаджунтър или Метатрон джунтър, ако закупите Метаджунтър, ние също можем да доставим софтуера. Метатрон джунтър, имаме и двата софтуера. Разликата е минимална. Тук имаме първия елемент, това е, което ще получите. Сега ще ти покажа кабела. Този кабел свързва това към компютъра. И връзката е много проста, тук ще я свържа, има само една позиция. Няма възможност за грешка или объркване, няма проблем. За сега няма усложнения в тази връзка. Сега. Резонансната чаша. Тук имаме резонансната чаша, която е много важен аксесуар. В ръководството има описание на функциите, не сега няма да навлизам в подробности, но има двойна функция, позволява измерване, т.е. Той улавя информация, измерва като сензор и също така изпраща информация. Това е много важно. Можете да видите ръководството, можете да видите видеоклиповете в моя канал. Потърсете видеоклиповете, имам ги подредени по език. Там ще видите няколко видеоклипа на всички тези устройства. Отговаряйки на въпроси какво представляват и как се използват. Освен това имам курсове за напреднали за тези, които искат да научат повече в дълбочина. Това, за което говорих преди, е като ключ за кола. Не се опитвайте да го поставите в португалския USB и да го прочетете. Опитайте се да видите защо ще изглежда, че нямате информация, защото е скрита. Това е като ключ за кола, позволява на софтуера да се активира. Трябва много да се погрижиш за това, трябва да се погрижиш много за това. Защото без това софтуерът не работи. Така че ще го оставим тук. И сега. Отивам да извадя видеото на резонансната чаша. Ще махна биоиндуктора. Тук имаме въвеждащото видео. И индуциращата видеофункция, която идва. Автоматично се регулира. Можете да видите тук автоматична настройка. За хората с размер на главата е различно. Има хора, които имат по-малки, по-големи глави. Тогава настройката е автоматична. Когато изваждате това, винаги се отнасяйте с него внимателно. Винаги без бързане, тук не е нужно да бързате. И след това да държи всичко в дръжката, същото. Надяваме се, че следвам същите линии на гънката. Така устройството има по-голяма издръжливост. До него има рисунка, ще я увелича. Да видим, можете да го видите там. Ето го, ето го. Да видим дали се вижда. Просто се видя там. Ето го, ще се видим. Това е като икона във формата на слухов апарат. А сега резонансната чаша. Ето индукционното видео.
Кабелът към компютъра. И резонансната чаша. Трябва да погледнете резонансната чаша. И има стрелка нагоре. Стрела. Това винаги трябва да се подхожда спокойно. Спокойно, без напрежение. Това има само един начин за влизане. За разлика от индукционното видео. Мога да го обърна и влиза. Полезно е да се свържете. Това, чашата, трябва да погледнем нагоре и стрелка. И стрелката с очи нагоре. И така ние, гледайки нагоре към стрелката. Веднага се свързва. Друга препоръка. Когато извадите кабелите, не ги съпоставяйте. Вземи го обратно така. Но не се движете настрани. Ако ще вадят чашата, взимат я и я хвърлят. И ако ще го свързват, натискат, но без да налагат. И така. Имаме въвеждащото видео. Резонансна чаша и кабел. Ето го. Индуциране на видео. Резонансната чаша. И кабела. За софтуер Metatron. Устройството Metatron може да работи. Имаме нужда от 2 USB порта. 2 USB порта. И можете да свържете устройството Metatron на компютъра. И в следващите видеа ще ви покажа как се свързва, как започва. Тук имате бутон. Важно е след като го свържете към компютъра. Трябва да натиснете бутона и светлините ще светнат. Но ще покажа това в друго видео. Връзката с компютъра. Как се инсталира софтуерът и как се стартира софтуерът. Как да създадете първия запис на първото внимание. Ако искате повече информация за устройството Metatron Antel, можете да видите описанието на това видео. Ще намерят телефонния ми номер и имейла ми. Можеш да ми пишеш. Ние преди повече от 10 години. Ние сме група от терапевти, които са посветени на разпространението на тези терапии. И ние провеждаме курсове в много страни. И имаме терапевтични групи, организирани по език. Ако искате да се присъедините, тези групи са отворени. Ако искате да се присъедините, за да се запознаете с други терапевти, които имат това устройство, пиши ми. Те се представят. Казват ми името, страната, езика. И ние ги въвеждаме в нашата WhatsApp група, която е директно от производителя. И така те могат да бъдат в контакт с терапевти, които имат тези устройства. Преди повече от 10 години. Работя с тази компания повече от 10 години. Използвам тези устройства. Години наред го използвах в моя терапевтичен център. И те ще имат възможност да бъдат в контакт с други терапевти, които имат тези устройства. Приятен ден!